Според кмета на Стара Загора, общината реализира поредният успешен проект по програмата Джесика след централният общински пазар и стадион на Трейс Арена в квартал Калуганчев. Смятам, че това ще доведе до сериозни икономии за общината в бъдеще, да не говорим ефекта за децата, за спортните клубове, които ще тренират при едни много по-различни условия, много по-качествена ще бъде услугата, която предлагаме, и за гражданите, разбира се. Тук има представители на консорциума, който печели, на изпълнителя, който ще работи по този ремонт. Той е доста сериозен, предвижда сериозни икономии да се правят за бъдеще. На събитието присъстваха още Мартин Заимов, изпълнителен директор на Европейската инициатива за устойчиво градско развитие Джесика и представители на фирмата изпълнител Рудин ООД. 6-те града, в които работиме, от 24-5 проекта в момента, имаме 3 спортни проекта, два от които са в Стара Загора. И това, благодаря господин кмете, имаме и също така, всички вероятно знаете, най-красивия пазар в България, Стара Загора. Благодарение на господин кмета, подкрепата беше от нас. Одобреният инвестиционен кредит е за близо 2 милиона лева. Дейностите включват разширяване на басейна в южна посока, цялостен ремонт и саниране, модерен дизайн, съвременна вентилационна инсталация и нова технология за филтрация на водата, смяна на дограмата и подовата настилка, енергийно ефективни соларни панели за подгряване на водата, обезшумяващи системи и други. В проекта е заложено още изграждане на допълнителни трибуни на две нива с 400 места и достъп за граждани в неравностойно положение. Конструкцията на сградата ще бъде укрепена с поликарбонатни нишки и метални връзки за устойчивост при земетресение. Ще бъде променена и цялата прилежаща инфраструктура. Крайният срок за изпълнение на проекта е 20 ноември 2015 година.